Здравейте, приятели, аз съм Херкулес БГ. Отново тук при мен е Ориан. Здравейте, приятели! Това е първи епизод на Лига. Втори епизод на Лига. Аз съм с Хинзао. Ориан пак е с Тимо. Имам да ви кажа нещо, зрители. Скоро ще се качи и моят първи клип. Така че, моля, абонирайте се и за двете страници, ако обичате. Канал. Да, те страници, канал се едно и също. Да. Тука трима да един. Да, са видим какви сме. Тъс Катерина няма ми казва какво да правя. My king commands. Миньончетата. Знам, че ми миньончета. Те по-добър си с Хинзао. Мога правим, че да си е първо. Кулата ме видях. Пресо, Орион. Да. Окей, така си. Къде? Ето първата асистенция. Опа, Стан Кейдж. Той въобще вече така. Нападни го де! Аре бе! Давай, би с него. Носи! Човек, аз го убех, да знаеш. Така че да не ми кажеш, че не се помага. Също. Утре искаш аз да бъда там. Какво може? Аз го имам то. Ти знаеш ли? Мислех, че Знам го. Имаш го, знам. Кула трябва да я няма. Да, с магия ще изтрия от живота. То сгодна някой, виждаш какъв простак. Гилда без да предупреди. Какъв етикет е това? Тая Катерина се вика към Бак. Добре, мен ме убиха. Гадно начало, но ще се оправим. Вече имам. Let's get it. A Demacian does not retreat. Victory calls. Perish with honor. Орион. Да, Херкулес. Забрах си с така цели. Да бием кулата. Херкулес, той ти каже един бит. Слушай внимателно. Защо катерцата си изпълни устата с жълъчи? Знаеш защо? Що? Защото не е достатъчно умна да си напълни задника с жълъчи. Браво, много хубавица. Всички ще го харесват. Вижда се по дugmите.
Направо си личи, че ти извира. Знае откъде. Да. Али, той е магутна. Да. Стига, бе. О май гад! О май гад! Тебе те отвика. Абе, Да. какво гадно начало? Ужасно. Направо потресаващо. Браво, ужасно. Някое му Enemy чудище. killing spree. Enemy killing spree. The Yes, warrior sir. spirit is never Бре, бе, broken. идваме, бе. Кой има там? То там пред нашата кола се бият. Victory calls. О, по-бързо трябва да си купувам за айтема, който ми дава да стрелям тройно, че тук голям проблем ще не мисля. A Demacian does not retreat. Тъпо такова ми се мьочето! Аз съм си мьочето. It shall be done. Херкулес, ти си по-добър с цяло. Няма да знае. И го доказва с звезди, което ти краде киловете. Добре. Още една асистенция, защото Орион ни открят на кила. Защото няма да играт. А то така, там е голям, но това аз смятам да го налия огънче. Огънче. An enemy has been slain. Но си включил фикс скина, даже а ти на мене ли ще ми се влези, бе? Ей! Аз до тя като се на какво справим, а? О май гад! Видя ли го как ма стигна? Видях ли го, милинки, видях ли го? То сега, си език ще стъмни, нали знаеш? Хоп! Ето, че ни готнаха. И сега умираме много ясно. Просто нямаш как. Добре, 3 умиране, 2 асистенции, я ми кажете сега какво е това. Това е... Ти колко умиране имаш? Колко умиране имаш? 3, Асистенции, 0, килове, 1. колко? 1. А. Човек, аз преди ходовете на там, знаеш The ли? warrior Браво. spirit is Айде, Защото аз never правя broken. така. Айде да ходим. Тъмпам някой. Какво? Нищо. Знаеш какъв гаден бонус има там? Какъв? Че Demacian does когато not retreat. рибата че стане червена, оная риба, дето става червена и почва да те хапи, той почва да гони с една уста, почва да става по-бърз, накрая An винаги enemy трябва да has хваща. been slain. Гарантирам ти, той Вляза в гилзата. винаги те хваща. Я им влеза в гнездото. Ще ги подразни. Хе, Тъпати. Комете. Always forward. Пише, че той било раптор. какво? Раптор било. Раптор е изчезнал динозавър, те ще ми го приписат на някакво тъпо същество. Това е нечувано. Херкулес да е с едно ниво пред мене. Това вече наистина нечувано. Принцип, аз го водя по нивото. А не той мене. Аз. Убиха Тимо. Той е с Орион. Нищо, аз съм ти не Ще отмъстя за него. Ама утре. Вижте, дами и господа, какъв приятел. Утре ще отмъсти за мене. Бягай. Не. Дами и господа, видяхте ли Добре, пак умряхме. даденост? Той ще отмъсти утре за мен. Тебе, кой те уби? Убима ония дръвник, който май ти го уби, не знам. Да, аз го убих. Кулата ме уби.
Подписам му го Ама аз на... бих оня. An enemy has Значи, been slain. отмъсти на кулата, не на ония. За нищо не ти е виновен ония. Ся. Виновен, че играе... Sound the march. Страхта по. Чао. Гана мога. Only Enemy action is truly rampage. speak. What? Сплюма и аз убедам. Защо те убиха, бе? Там Кенч. Изплюва някой и той умира. Вижте го. My king commands. Стан Кейдж! Ти се опит! Аз съм опит! Кой бамта? Там или Херкулес? Херкулес. Ай сега, бе. An ally has been slain. Ти. Никой да не ми каза, че пак ще Has been загубим. destroyed. Ами, спете. A Demacian does not retreat. Ендомосио. An enemy has been slain. Браво. Ти се реку неща пазя. Killing spree. Perish with honor. Here's a tip, and a spear behind it. The warrior spirit is never broken. Херкулес, Да. имам чувство, че тази игра ще я загубим днес. Какво? Че нещо по-така ще я загубим. Аз пак имам чувство, че ще победим. Не знам, двамата имаме различни чувства. Вижма! Задува, да го видя. Аз съм Орион с звезди, той съм много красив. И хвърлям двете ми си. Давай, пий кулата! An ally has been slain. Да, малко съм мъртвичък, ама това дано не ни пречи да убием колата. Фак! Той е спуснал алтимейда. Мамо, давай, би с него, ще го убиш, човек! Да, бе! Сигурно ли си? Давай, бе! Давай! Ама айде! Как? Аз нямам нищо! Как си? Как ще го убия? Да, трябваше да му скочиш преди да си Трябваше. свършиш живота. Абе, мъкни се там. Човек! Още трябва да ти изгладим хинзалските работи. An Има enemy кара has отново да been ти правя slain. къстъмка и да те бия. Аз ще направя там една къстънка и ще виж. Подкамвам те да опиташ. О май гад, здравей, здравей, мила! Що ме It цели? shall be done. Какво съм ти направил? Аз си имам личен живот. Имам си връзка. О май гад! Enemy О май гад, killing Рам! spree. Имаш си връзка ти на куковлят. Only action Ми is да, truly speak. аз съм гадже на Катарина. Не Вау. бе, шго. Честито много гадже. Шго са бе, Херкулес. Катарина е твърде фънки за мен. An enemy has been slain. Press the assault.
My king commands. Защо мене? Това е много трудно. Херкулес, утре може да снимаме на интернет. Еми аз съм интернет силно с тахмито БГ. Добре, може ли да си мой гост утре, когато ще снимам на интернет? Добре. Еми супер. Той беше въпроса ми. Абе, сериозно Херкулес, имам едно такова дразнещо чувство, че ще я загубим тази игра. Може би защото ще я загубим. It shall be done. Кучки, елате, кучета тъпи. Always forward. An enemy is unstoppable. Да. Може би ще умрем и дай обрахме. Нямам търпение да качиш клипа, да го гледам, да видя как сме се справили. Херкулес, ти гледаш ли си собствените клипове? Какво? Да. Херкулес, имам един въпрос относно страницата. Ти можеш да си виждаш собствените клипове? И ако с тия въпроси ти развалям клипа ми, просто ми кажи, ще ги спра на мига. Какво? Ако с тия въпроси ти провалям някак клипа и Enemy is просто ми кажи. dominating. Не. Добре. Victory calls. An ally has been slain. The warrior spirit is never broken. Only actions truly heal. Какво са криеш там, бе, Херкулес? Някоя мишка си. The warrior spirit is never broken. Те се на мене ще ме убият. Yes. Shut down. Защото моя приятел Херкулес трябваше да дойде малко по-рано. Is godlike. Their lives are forfeit. A Demacian. An enemy is legendary. To triumph. Скачай! Херкулес, скачай! Давай! Скочи на тия тримата и как да ги убиеш според тебе? Ма ти си... Я ще не скоча, не се безпокой. Enemy triple На kill. всичко искаш да скачам. Те ме убиха по-бързи от тебе. Много ясно. Ти като им скачаш, Абе, An enemy is знаеш legendary. целта трябва малко и на тактика. Тимо е до някъде да им скача. Целта, същинската цел на Тимо е до някъде да им скача. Shut down. Сега.
Your turret has been destroyed. Еми, баба ми, Марика. Truly speak. Това са няма. За много неща се шегувам. It shall be done. Sound the march. Носи, къде? Ай, стреляш ми стреличката. Той колко любим де. Колко любим този е. Sound the march. Геркулес, О. потвърди този любим 100 часа и нищо не му правим. Идвай, Херкулес, пробим системата. Саренда, ре! Кой идиот предложи саренда, бе? Какво? Кой идиот предложи саренда? да Нека знам. да саренда ми. The warrior speaks. Ти отволен ли не? Oh, Да, имам ужасно предчувствие, че тук ще загубим тотално. И брутално. a Demacian does not retreat. An enemy is dominating. An enemy has been slain. It shall be done. An ally has been slain. Орион, Enemy double kill. Орион, An Да. enemy has been slain. умря ли? Victory calls. Ами да, то беше очевидно. Еса тебе! Давай, давай, Ай, бе! давай. Yes! Ха-ха-ха-ха, Фак. убийца. Ади, скачай, скачай, скачай на Рамус. Давай! Дай сега кулата малко да ясно. Давай, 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 давай. Has been slain. My king commands. Your turret has been destroyed. The Your warrior team spirit has is destroyed never a turret. broken. A Demacian does not retreat. То добре, Това да беше победи. доста добре. Да, това е ултимейта на Дравен. Той който играе там не може да играе. Айде да ги нападнем, бе! Да го нападнем, хора! Нали, О, те са дома! Ти нападай! Дале, не здрастай. Victory calls. Само малко той. Ма те я приеха много... Много им харесва. На втори вкусно отбрана. Е... An Оф, ally човек. has been slain. Truly speak. Сега вече мога. Sound the march. Херкулес, ти купуваш с яйта ми? Да, много ясно.
Добре, защото нищо не го усещам това какво не найде. Да не става докато аз съм върта, защото... Не, защо? Не на мене, не на мене, не на мене върта. Аз въобще не разбрах какво тера, много тера, какво случва тук, ама въобще. Казвам ти, тук нещо неразбрано стана. Накрая се връщам. Enemy killing spree. Ай на баш ще набият. Your turret has been destroyed. Съм сигурно. На бас, те даже... Your inhibitor Без has да been This is влизат. too large. Мали. Ама, те какво направиха, бе? Скачай, скачай. Иди долу. Да. Иди, ама нищо не направиха. Стига, бе, какво не направиха те? Те направо ни отпуска. Направо на разпускам. Оле-ле. shut down. Triumph. Давай. Not for me. Кац, бе. Скачай. Бе. Ally has been slain. An enemy has been slain. Не. Да, инхибитор. Your inhibitor has been destroyed. Has been slain. Ясно, направо на... тук трябва да е един нищо и не храни. Само го храни. Давам ми го на папа. Папа. Фак. Какво? Добре, Това приятели. беше. Това беше всичко от мен, Hercules BG и от Не забравяйте да се Орион. абонирате. Не забравяйте да се абонирате за нашите канали. Орион, пак ги казвам, Орион TV и Hercules BG. Дано клипът да ви е харесал и до скоро. Чао.